как да отпушим канал, без да използваме опасни, силно корозивни препарати. Вместо сода каустик ще използваме кислородна белина. Тя е екологично чист, безхлорен препарат за изпелване и за дезинфекция. Предлага се от различни марки. Тази, която виждате, е купувана от DM. Изглежда като ситни бели гранули, които нямат мирис. За да отпуша канала, го почиствам от водата и добавям около 3 супени лъжици от препарата. Понеже кислородната белина се задейства от топлина, смесвам равни количества оцет и вода и ги загрявам. Сместа не трябва да ври, но трябва да се усеща гореща. Изсипвам и нея в канала. За още по-добър резултат мога да добавя още малко кислородна белина и още малко вода с оцет. Ако имате възможност, може да оставите сместа да престои цяла нощ. Ако нямате, оставете я поне за половин час. След няколко минути в канала ще се появи ето такава пяна. След това шупването ще престане. Дори и да го пипнете с пръсти, няма да ви изгори. Това не значи, че трябва да пипате пяната, а искам просто да ви покажа, че не е опасна. За това почистване на канала аз изчаках около половин час и след това пускам водата. Откакто открих кислородната белина, вече я ползвам навсякъде в дома си. Отпушвам много по-добре, отколкото опасните препарати, които ползвах преди. Разбира се, ако каналът е сериозно запушен, трябва да повторите действието няколко пъти. Ето, мивката е отпушена и всички вкъщи са доволни. Поздрави от пълно щастие!